Глупака, давай! Не мога да го чупи! Чакай! Как ще става? Накрая, ако трябва го метни, гледай. Дай, Краси, ти си! Дай, опа! Това няма троши да ме човече. Ще продължаваш ли, бе? Краси! Пробай с нещо. Да ти даде малко акъл. Удари го точно в страната, а не отгоре. Не. Започи. Бига. Не. Нищо окей. Вземи, нямаше чук в това, бе. Краси с бойно действие. Да го видим какво прави, нищо не мога да правя. Гледай какво стана с това, бе, човече. На канча стана. Бах ти чука. Това снимали го! Да, бе! Видя ли какво стана, бе? Бе, чак се... Храни го, пати. Настръгвам козината. Бати телевизора. Абе, нямаме това, бе. Нямаме това. Гръмна яко. Настръгвам ти козината. Абе, това е мет.